8 велосипеда търсят новите си собственици. Пенсионер, който ги изглобява от стари части и иска да ги подари. Историята в рубриката "Вярваме в доброто". От 3 месеца 11-годишният Десислав от село Мировяне има колело и е щастлив. Ходим тук лелуките, до магазина, до дом тук, возим се, идвам по дядо Тошко, го питам, имам ли нещо му помогна. Дядо Тошко е Тодор Георгиев, пенсиониран машинист и любител майстор на колела. Подарил на Десислав балканче, на което вдъхнал нов живот. Децата през ден, през два идват да го молят, да им напомпа гуми, да оправи спирачки. За Тодор велосипедите са вдъхновение, страст и хоби. Това лято от стари и дарени части е сглобил 8. Искам хората, които са в затруднено положение, но им трябва велосипед да си вършат работа, да ги зарадвам. И сега 2 детски колела и 6 големи очакват новите си собственици в двора на Тодор. Искам да попаднат в хора, които все пак ще имат възможност да ги поддържат. Не да ги продадат, защото аз ги подарявам от сърце. Сред колелата, които Тодор иска да подари, има изключително интересни екземпляри, като тази Украйна от 1964 година и едно виетнамско колело с екзотичната марка Ликсена. Всеки, който иска един от тези велосипеди, единствено трябва да плати транспортните разходи, за да го получи. За BTV новините, Лиляна Боянова.